Добър ден, любимите приятели! С вас е доктор Ко и днес ще говорим за тема повтарящи се събития. Защо едно и също ми се случва? Като омагьосана развалена плоча. Искам друг живот, напускам партньора, а намирам същия. И същия проблем ми се получава. Нека да обясня така. Живота е много интересно нещо. Господ дава възможност няколко пъти да поправим своята грешка. Например, ти правиш едно и също действие. Обиждаш и унижаваш мъжете. И накрая, ако ти ги унижаваш и ги обиждаш, той става мухлю. Ти кажеш, този мухлю не си го искам. И го напускаш. Срещаш нов мъж. В началото той излиза нормален мъж. Но ти продължаваш да го обиждаш, да го унижаваш и втория мъж се превръща в мухлю. И то още по-бързо ти си вече наострила своите ногти, вече знаеш как да го направиш. И третия път. И получава се, че правейки едни и същи действия, ти получаваш един и същи резултат. Когато работя с клиенти, казвам, смени своите действия. Защо постоянно обиждаш мъжете? Но те са мухлювци. Чакай малко, те не са били, ти ги правиш по този начин. Тоест, ако ние правим едно и също, получаваме едно и също. Как можем да сменим този модел? Първо седни и напиши три успешни неща в живота ти. Например, ти много добре работиш и много добър специалист си в работа. Много добре караш кола и много добра си майка. Напиши какви неща ти помагат да бъдеш толкова добра в това нещо. Наречем, помагаме да карам добра колач, аз съм фокусирана, знам правила, взела съм изпита, докато карам нищо друго не правя. Добра майка, че съм цялата книги за детско възпитание, обичам своите деца, отделям време на тях, готвя за тях, занимавам се с тях. Тоест, винаги има механизъм и конкретни действия, които водят до положителен резултат. След това пишем три негативни неща. Например, нямам партньор. Или, например, не ми се получават добри сексуалните взаимодействия с хора до мен. Или нямам пари. И по същия начин, какви три действия аз правя, за да нямам партньор? Например, работя прекалено много, прибирам се супер късно, изморена съм, негативно съм настроена към мъже и дори ако някой мъж иска да запознае с мен, аз казвам, не, той не е моя вариант. И защо не давам шанс на мъжете? Или наречем, нямам добър секс. Какво правя, за да нямам добър секс? Не се интересувам от секса, ходя с гадни гащи, защото не съм поддържана жена, навсякъде имам косми, не се следя за себе си, не ми харесва да правя свирки, не обичам член, не ми харесва мъжете, гнуслива съм и нормално е, че нямам добър секс. Тоест, нашата задача и нашата работа да разберем какви действия водят до негативен резултат. Когато ти си ги разбрала, напиши противоположни на тях. Например, да заобичам член, да напиша одата на член. О, великият член, толкова те обичам. Нарисуваш го, покланяш му се, взимаш се свеж като член, играеш с нея. Кажеш, толкова си голям, толкова си мощен, толкова си силен. Обичам те, члена. И се влюбваш в члена на мъж. Или, например, искаш да срещнеш партньор. Вървиш по улица и на мъже пращаш целувки. Прекрасен сте, господин. Великолепен сте. И ти видиш как мъже така, и ти се усмихват, и има реакция, и вече имаш избор с кой да се запознаеш. Тоест, ти правиш нови действия. В моята книга много неща описвам, 30 до неща, има по книжарния си в интернет. Тук давам много стратегии за запознанство, как да разбереш кой е твоя мъж. Препоръчвам я, полезна е. И с това работиме. Когато сменяш действие, получаваш нов резултат. Не го правите всичко на куп, взимате първо едно. Едно нещо, което не ви се получава, как го правя да не ми се получава, може да попитате вашите познати, вашите приятели. Според теб, къде ми е проблем? Защо не ми се получават неща? И хората ще ви кажат много ясно къде ви е проблем. И управяме неща, правим ги по различен начин и вие ще видите, че негативните модели, нямате проклятие, лоши магии, лоши очи, проблема в нас. В нашите неправилни действия. Променяйки действия, ти променяш живота си. Пожелавам да го направите. С вас беше доктор Ко. Повече неща в нашата Facebook страница доктор Ко и в моя вебсайт natali.bg. Там може да разберете за последните актуални събития, тестове, промоции, статии. Добре дошли! natali.bg.